Месеният тип работни места с много фирми, да, идват, има чужденци, работят, после българи, по същия начин. Аз съм възрастно израснал. Българи, чужденци, смесен тип, това са кол-центрови от IT сектора. Това е нормално. Но разликата от ния 20% спрямо доверието на 120, за средно образование все пак, като с 18-2 години все пак, нали, да не го убиваш човека, икономически, плюс още 3 за всеки случай, 7 колко, 25, та било неудобно, как съм го казал. Но да взимате нещо, кой ще смазвате? От Фейсбук до най-големия, до най-малките, средния тип, както аз от малък са смяхли. Те, уния са там в чужбина и съм се оплакал за това нещо. И на диктовки от Добрич, от София, уния... Да, аз мразя хората, които имат един термин, групировки, те са излишни за мене в България икономически и трябва да бъдат освободени поради стари термини на едно и също. Или да заемат задни позиции, да сложат малко по на богат речник термините. Имиджа са печели, 50% печелите имидж, 100%. Той е психологически, защото наслояването в миналото, аз съм баланс, в миналото едно и също, то човек му пъркаш мозъка, му режеш мозъка, психически. Сега не може България психически може да се повтаря нещо за миналото, но трябва да има много от същото, само че с вече по икономически причини от учебниците, от университетите. Сега разбрахте ли? От 2008 година е това. От 2006-2008. Но явно те го знаят това нещо. Но трябва по-често да се спомнява този термин и когато един човек го обиждаш пък е за добри анализатор и така нататък, може би трябва да се променят и нещо си. Затова трябва да има последователно, защото когато застанеш на другата страна, там имам само аз, може би много хора имат минуси. За някой сектор, за някой министерство. Хронология. Ако ме свързате като административен служител, да, но като другата страна, правете разлика, че аз не съм такъв.